Здравейте! В това видео на вниманието ни е полупрозрачна, двустранна ажурна плетка с типично лятно приложение. Схемата е от 4 бримки и 4 реда. Имаме и една бримка за симетрия и 4 крайни по 2 бримки за двете страни. Започваме от топковата страна. Първи ред от топковата страна. 2 крайни бримки, след което 2 опакови, свалена с наметка, една опакова. И повтаряме 2 опакови, свалена с наметка, една опакова. 2 опакови, свалена с наметка, една опакова. И продължаваме така до края на реда. Втори ред от лицевата страна. 2 крайни бримки, след което плетем последния начин. Свивка с наклон вляво. Това само от края е такава свивката, защото примките са 2. След което примката с наметка сваляме отново и добавяме още една наметка. Получават се една бримка и 2 наметки. Следващите 3 бримки правим центрирана свивка. 3 от 3 правим една бримка. След което сваляме и добавяме една наметка. Свивката я правим последния начин. Сваляме първите 2 по този начин, за да сменим местата им. Изплитаме третата и първите 2 ги връщаме върху нея. Така получихме от 3 една. Сваляме с наметка, центрирана свивка. Сваляме с наметка, свивка от 3 една. Сваляме с наметка, свивка. И така до края на реда. Трети ред от опаковата страна. 2 крайни, след което една опакова, наметка. Бримката с двете наметки заедно опакова, наметка. Опакова, наметка, 3 заедно, наметка. Опакова, наметка, 3 заедно, наметка. И плетем така до края на реда. Четвърти последен ред от лицевата страна. Тук от началото до края на реда плетем само лицево. Всички бримки изплетаме лицево. Тази плетка с двустранен ажур има нежна и привличаща погледа текстура и е идеален избор за лятото. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!